Ние ежедневно следим оперативната обстановка както на българо-турската, така и на българо-сръбската и на българо-македонската граница. Нямаме данни да има увеличение на миграционния натиск от страна от България към Сърбия. Моята оценка за действията на полицейските органи за вчерашните протести, които бяха проведени в района на ГКПП Капитан Андреево, ГКПП Лесово и ГКПП Малко Търново, е, че полицията в пълен обем си изпълни служебните задължения, не бе допуснато нарушение на обществения ред, имаше, както знаете, разрешени демонстрации, които ние охранявахме, така че да не пречат на нормалното придвижване на хора и автомобили в районите, в които бяха тези демонстрации.